Колко е? 6:15. Ето. Плевен. Всички тръгнахме на там. Виж, бе, от това сме аз и ти. А това е началото на влога ли? Ако я караш се така. Това не е расизъм спрямо нашия народ, българския. Ако имаш човешкото съзнание и гражданската отговорност, това е моето постановление. Хитлер подготвя гражданската отговорност, ще разбереш, че фашизъм е най-добрата демокрация. Кучета, евреи и комунисти. Вирусът комунизъм. Виж, толкова хубава, виж. Глед. Хубавата София. Така, какво беше сега? Изшаниха ни още на летището с едно бушче. И хванахме метрото и вече сме тук някъде, къде живеем. И мога да кажем, че е мизерия не са. Не знам, гадничко е тук. Ама ние... Едно съм в някакъв квартал с наркомани. Ние после ще си го направим хубаво, ама... Да ударим един... С багаж, с котейни. Батерията, пътуваме. Да ударим един сапуна. Буквално че ще се бъде. Само искам да попитам, кое гадже ще ме чака така, умряла от глад, без да каже гък. Никой. Пусни ключеци. Шакира, ерес ту? Ми снимам те, какво да правя? Не мога повече. Потресе малко, не знам. Чакаме си пицата. 41 номер си взехме, те сега е 32 ли, какво е? Чакаме 9-10 месеца да станат и ще седнем ние. И дойдохме в отсрещното кафене да пием капучино и аперол. Аз аперол не обичам, ама трябва да го пробвам. Няма хубави места в някакво. Добре. Не знам как се снимам. Ще видим. Още 3-6. Влязохме в пицарията, чакахме 20 на минути и седем една пица маргарита за 6 евро. Ще си я разделим. Сладички ли са? Вече да. Циганска Италия. Небето наистина е много мръсно тук, ама сигурно има и по-хубави части. Към порта, към плажа. Центъра, ако намерим къде е. То това ма е центъра. Пицата ще е хубава, аз я усещам. Не знам, не ставам за българ, защото много информация пропускам сега. Тая пицария, дето Джулия Робъртс е яла. Но то не е само яла, ми е сниман клипа. Толкова ма заглежда. Той мина и си щупи врата. Съжалявам, пих един на перо. Това ми прилича на долу ролера, където работех и така всичко е старо. По принцип 4 пици, но в момента само 3 са налични. Само 3 са налични. Тя е супер тънка, брат. Аз не мога. Тя е като тортила такова, като нищо. Уникална е, човек. Може ли да умра? От щастие. Аз също така и да я отрежа. Да не се направи YouTube. Хора, забравих си влога. Билма, здравей! Пихме тук някакви пароли, спахме, ядохме пици, круасани. Това са някакви втори коктейли по избор на нашата сервитьорка Сладурка. Ядем чипси за без пари като комплимент и сме добре
капученца, свежи като кисели краставички. Да, всичко е точно. Може би няма да го снимам това, защото ще стане тъп. Много забравям. Хайде не знам. Не чудам. И ето тук беше момента, когато цялото ми чене просто изтръпна. Това много силно. Кое? Много е силно. Да. Много. То негро. Негро, не знам си какво си има. Негро ли това е силно? Това е много силно. Нищо. Давай, мила. Давай, мила! Мале. Аз няма много спа. Защото аз съм тургайд. Дойдохме в... Сега сме в Позитано, нали? Позитано. Да. Да ядем банани. Да, легни, бейби, легни. Потегни ръце. Иначе са доста чистички. Да, сигурно ги мият. Всичките са клонинги на някакви парфюми просто. Някога била ли си нещастна в Италия? Не. Маля, аз съм Трябва да си била. пак идиота. Ми бях. Това е много тъпо, човек. И що? Времената се менят. Кариеристите. Да, може и за влог или блог ще стане. Аз забравих да го снимам. Хора, ние сме в Позитано. Тук... Какво в Позитано? Само ядохме банани и ходихме до туалетна. И си направихме батияките снимки. Иначе... Не знам. Пътувахме, дадохме 60 евро днеска за екскурзия до Позитано и Амалфи. И така. Белма и страстей към парфюми. Моля, като сувенирци. Добре, защо трябва да се буташ в мене, госпожо? Но фото. От колко много време искам малко портмоненце. Той има за всичко. Има за монети, има за карти, има за парички. Така се отваря. Естествена кожа. И е цветно. Толкова съм щастлива. И наистина, човек. Това беше чин-чин. Едно от най-интересните неща, които съм яла някога, наистина. Сладко, кисело, студено, седице. Много яко. Какъв гръм нежно подсечи? Твоите очи, що за мъж си, аз се виж. Всички сте Мерцедес, все еднакви. Рикати. Коста. Как си? Малите банани са печални, брат. Come prima. Сладур. Дами и господа, салма от Соренто с бири. Белма май малко ми се изнерви, че влязохме 4-5 магазина и аз не сега да питам колко е перонито и те ми казват 5 евро и аз си излизам. И сега ги на бара върнах се сама за по 3 евро. Бутилчетата голяма. Така е. Винаги на изгодното. Аз искам да заребя някой италианче и да останат тук.
Да. Какво толкова? Мале, как се пързаля? Да, бирите. Само с мен пътят до плажа ще е подобен. Това просто си ми е... Мале, колко ще сме изморени после. Нали, малко помрънкахме. Няма, нямаш как. Малко Ти помрънкахме. се изнервил. Не знам. Кой не мога да покажа. Не, аз малко... Ето виж! Заслужава си! Заслужава си! Айде! Аз като говоря, прекъсвам. Сега сандвичите тук, човек! Какво става? Това е... Виж, и там е някъде стъпала. Вау, айде. Човек! Значи, не съжалявам, аз не знам. За черните пътища, за жегата. За нищо. За нервите, за пот. Тук няма път, но ще се върнем. Алелей. Алелей. Алелей, шалалелей, лей, лей, ла, ла. Ще си правим сандвичи. Перони. Що? Ще пък как извикат. Искам... Снимаш ли? Да. Я, гледай, бе, миличка. Какви ресторанти? Какви ресторанти? Бейби. Моцарела. Ние идваме, не знам, да, както казах, аз имам цел за 4 човека. Къде беше мобилно? Знам какво мрел квартал. Това ще е да кажа някой простотия.